Здравейте хора, ето го моя приятел. Крис. Ето го. И скачаме от ей... Къде е? Изчезна рампата. Ей тая рампа. Сега ще ви покажем, защото спрях видеото. Не можах да ви покажа. Сега ние заставаме ето тук. До дървото, добре. И Кристиян ще скача. И Кристиян ще скача. Ето, малко технически проблеми имах. Между другото, тук е много страшно, защото това дърво ни пречи. Ето го. Ни пречеше. Защото този господин 15 минути се обяснява как не иска да скача от тая рампа. Хора, тая рампа беше много крехка. И имаш някакви камъни построени, защото той не знаеше де, ама тайно да ви кажа, аз бях стъпала тук и едни камъни такъв камък почна да се руши от тук и направо стана мазало и той беше закован там и една дъскичка тая се беше заковала, хора. И малко ще му помогна Ани. Чакайте. Не ми трябва. Стъпах на камък, добре, хора. Сега в моя канал ще снимаме. Да. Между другото, мога да правя още такива видеа. Обаче, много ви благодаря, че сте направили 214 такова. 214 абонати. Много ви благодаря, хора. Ана, миризливка. Гледай го той къде е застанал. И много ви благодаря. Ако можем да направим и 30 абоната, 230 абоната, ще съм много благодарна. И някакво супер яко видео с този папуняк ще направим. Чао, хора! Чао!